И здравейте хора и добре дошли в едно видео на Shadow Fight. Това е нещо като Mortal Kombat, обаче Shadow Fight 2 не е Mortal Kombat. Не. О, хора, и сега се върна да видя какво искат. Добре, хора, готово е. Трябваше да платя малко. Трябваше да платя 20 лева, за да мога да играя. Не знам защо. Добре, хора, след половин час зареждане сме в играта. Аз си купих някои оръжия, нали, с пари. И тук някакви неща. Нека да чуваме да се биеме тук. О, хората, това е бос. Тук се сме също босове. Той изглежда много силен. Може и да не е силен, но изглежда. О! Целият демидж ме наби! What? Маме сега. Покук. Не! What the? Това го победи. Хората е много труден. Need more gems? Добре, нека да играеме. Тука. Не, тук. Добре, нека да започваме. Ролинто първи. О, той е с много слабо оръжие. Ох. Той едва ми наби нещо. Маля, аз колко му набих. Ей! Мен ли ще удръж, бе? Не, бе. Той го убих. Ка става? Бум. Уби го. Рун трети. Файт. О! Ей, гъс. Няма да ме биш. Че ми наби много живот. Гът малка. И ще те разкатая, разбрали, бе. Ох, той е много добър. Ох, стига.
Остана, бе. Кой бе? Ооо, какъв шут. Ооо, още един. Ооо, ау, мале, какъв ударих. Раунд 5. Ух! О, така. Бой! Раунд 6. То с голи ръце. Ами добър се пича. Ох, прекъсвам ми задното салто. Ей! Хора, тока ми спря. Ух! Бой! Ух! Ух, какъв набих! Ух, там! Ацка! Раунд 7. Файт! Ух! Ооо, какъв шут! Ооо, ашир! Ооо! Ооо! Умрях. Добре. Хора, раунд 7 сме. Върнахме се отново. Не! Не! Ух! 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 Ей сега да преклечих. Ей сега. Букук. Ове. Мой. Къде и кой е мапче? Еба май... Добре, хора, нека да потренираме малко. Добре, хора, нека да отиваме на тук. Хора, ще изиграем тази игра и до тук ще приключим с този епизод, като изиграем тази игра Velvet. Да, не знам кой е специалното, но сега ще направя специално. Ау! Оу! Оу, какъв е набих, мале! Оу, какъв е набих! Оу, още един! Оу, още един! Оу! Та, не можа да ме пипне. Не знам какъв шанс има да го победим. Ох! Ох! Не! Ух, и така! О, така! И така! От целите! Гато мръсна! Едно. Братал. Искам Shadow.
Гад! Не! Отака же йди шамарити ті. Хората много ме ядосва. Моимо. Да, искам да бия хора и ще приключи този епизод. Но ние ли бием, няма да приключи. Велвет. И ко? Добре, нека да отиваме. Как се слабите да побеждават? О, какъв е набих. Ох, тя ме наби един. О, ей, сега си набих още един. Ей, са още един. И да се урежа остана. О! Оп, оп, оп. Ох, какъв е набих. Не! Ох! Няма да ме убиеш. Не бе, не. Хедшот. Ох, стига бе. Добре хора, до тук ще приключим с този епизод. Довиждане, бай-бай.